Идва! Колко пъти да ви казвам? Първо бач, а после мач. Но ние сме готови с календара. Имаме гарантирани награди за всеки ден. 12-ти. Диамант. 13-ти. Скутер. 18-ти. Трипи. Почивка на Френската ривиера. Тези награди няма да се опаковат сами. Този декември може да печелите различни награди всеки ден с коледния календар на 4 осмици BG. Това ти е играта.